Какво представлява кампанията Плюшено мече? С фондация Плюшено мече си партнираме за втора година и всъщност това, което правят те за нас е да направят така децата да се чувстват щастливи. Тоест, ние им изготвяме един списък с деца. Това беше желание от тяхна страна да помогнат и да дарят на децата по време на нашето коледно тържество всъщност подаръци. Тяхната кампания те организират по начин, по който всъщност по-скоро тях бихте могли да попитате. За нас беше истинска радост, че някой се обърна по този начин към дома, за да може да направи щастливи децата в един такъв ден. Става дума за децата от Дома за медико-социални грижи, за всички деца, които посещават дома и тези, които са настанени при нас. Всъщност тези подаръци ние ги събираме, като съответно в декември месец организираме един ден, в който всъщност Дядо Коледа пристига, правим едно хубаво голямо тържество за децата и всъщност представителите на фондация Плюшено мече пристигат в този ден, съответно подаръците се раздават от името на Дядо Коледа и така протича по принцип един такъв така приключва, може би, кампанията или аз точно не знам. Дарителите даряват това, което пожелаят. Всъщност фондация Плюшено мече са изнесли на тяхната страница желанията на децата, които съответно това, което те искат да получат от Дядо Коледа, така както всяко едно дете си пожелава Дядо Коледа да му подари някакъв подарък. И в този ред на мисли всеки един дарител, който желае да подари, съответно преценя какво би могъл да подари, избира и може би по този начин се случват нещата. От към страна на дарителите не знам. Да бъде специално опаковано, в смисъл да е адресирано по-скоро до съответното дете. Тоест самия подарък да е адресиран към детето, за да може то да получи подаръка специално и да се почувства специално в един такъв ден.